Де факто още прадедите ни са използвали соларна архитектура, защото звучи много модерно. Соларна архитектура се оказва, че от векове, нали, хората... Да, не откриваме топлата вода. Да. Всичко ново е добре забравено. Старо е казал някой по-мъдър преди нас, така че Да. важно е, разбира се, да правилно да използваме и съвременните, и традиционни похвати. Добре, тези похвати, да речем, аз искам да си построя къща от естествени материали и отивам при архитект като тебе, който трябва да изготви архитектурния план. Ти ли си човека, който изготви тази соларна архитектура, или си има други специалисти? Към кого трябва да се обърнем, за да получим соларна архитектура в нашия архитектурен план? Да, специално ако говорим за слънчева архитектура, трябва да се обърнем към архитект, който има разбиране по този въпрос, по този казус. Изследва се, разбира се, посоката на слънцето, на слънцегреене, самата архитектура трябва да се проектира по правилен начин. Както ти казах, ниското слънце влиза дълбоко в сградата, съответно слънчевата енергия, инфрачервения спектър, трябва да бъдат проектирани съответните прозорци. Те имат един специфичен фактор, соларен фактор, колко слънчева енергия преминава през стъклопакета, т.е. имаме баланс от много фактори, архитектура, технически решения, материали и така нататък, с цел нужното количество слънчева енергия да влезе в помещението, да се абсорбира също и от различните материали, това също има значение, с цел да си намалим разходите за отопление през зимния сезон до един минимум и съответно да намалим нуждата от технически решения за отопление, а респективно да се защитим от слънцето през горещите лятни сезони. Като разбира се, това донася и допълнителен уют. Ние знаем, че слънцето също има антисептично действие, така че то е изключително важно и правилното архитектурно проектиране на ниво идеен проект помага чрез подходящ анализ и логика да се получи добро решение. Добре. Ако искате да имате соларна архитектура и вие, винаги може да ми пишете, ще ви свържа с архитект Веско Веселинов. Има нещо друго, което искам да те питам, което сега каза за слънцето. Това е изолацията в тавана. Защото знаеме, французите, нали, казват, че една къща трябва да има добри ботуши и добра шапка. Нали. Когато полагаме изолация на тавана, какви са съветите, които би дал на хора, които те първа започват да строят или им предстои нещо такова? Какви съотношения спрямо изолацията на стените трябва да се положи на тавана и какви материали може да се ползват? Да, темата е доста дълга, само да потвърди това, което ти казваш. Някои колеги архитекти казват, че при една сграда битката е основно за това да я изолираме съответно от покрив и съответно фундамент от влагата и водата съответно, но разбира се в съвременния смисъл на думата, както и ти спомена, разходите за енергия постоянно скачат, така че изключително важен момент е, разбира се, и топлоизолацията на една сграда, не само хидроизолацията. Като аз бих казал и от моя опит също с пасивна архитектура, опита показва, че съотношението на покрив, стени и под е нещо от порядъка на 4 към 3 към 2,5. Т.е. ако имаме едни сламени панели, да кажем, на стената, както е в случая с тази къща, от около 40 см готов панел, оптималният вариант е да имаме същия панел на покрива или еквивалентна изолация с съответния и коефициент на топлопредаване и цялостен коефициент на топлопреминаване на конструкцията с малко повече допълнителна изолация. Каква изолация ще използваме, какъв е цялостният комплект, зависи от нашия бюджет и от нашето разбиране за екология, здравословна среда и комфорт. Може да започнем с по-конвенционални материали, така наречените екологични вати, но ако искаме да сме изцяло в екологичната сфера, трябва да минем, например, на изолация от вълна, изолация от конопена вата, лен
има изолация от трева, нали, има толкова много вече решения. Разбира се, сламата също може да се използва и за покрив. Като префаб, т.е. готов елемент, или също като сламени бали. Напълно е възможно. Добре. Доколкото знам, още в България този вид изолация като вълната, като рена, като конопа са малко по-към висок бюджет. Какво би казал за каменната вата? Тя може ли да замести този вид естествени материали и да изолира нашия покрив достатъчно? Да, от гледна точка на изолация напълно може да ги замести. От гледна точка на екология, все пак това е един по-заводски, индустриален продукт в този смисъл. Защо цените са толкова високи на естествените материали? Защото те са основно внос от чужбина. Но не е така, че в България не са се използвали преди години, нали, говориме основно, нали, преди 60, 80, 100 години, да кажем, и повече, не са се използвали подобни материали. Напротив, използвали се тръстикови покриви, са се използвали, дървото се използва много по-широко, глината, разбира се, и различни изолационни материали в традиционния вид, искам да кажа, или комбинация от тях в различни техники. Така че също тук важи елемента на търсенето определя предлагането. Да. Ако има по-голям интерес пазар, със сигурност и в България ще има един ден производство на тези материали, за които си говорим. Има, разбира се, и дървесна вата, има и толкова други решения. Единственият минус е, че се внасят от чужбина. Голяма част от тях. Добре, благодаря много. Отиваме вече към по-мокри процеси. Добре. Банята. Но според мен ще е интересно на нашите зрители да кажем как може да направим банята в една къща от естествени материали, какво може да вкараме вътре, нали, конвенционалните модерни материали може да се ползват, или ако не искаме да ги ползваме тях, какви са ни опциите за други такива. Да, зависи от цялостната концепция. В случая, ако цялостният дом е екологичен, банята имаме, както ти спомена, имаме два варианта, по-конвенционални материали, примерно ПВЦ, плоскости, циментови аквапанели. За основа после може да сложим печена керамика за бани и така нататък. Ако искаме нещо, което е обаче по-екологично, може да използваме таделакт. Да кажем, примерно тук видяхме също с теб в кухнята има таделакт. Може да обясниш на нашите зрители. Това е мазилка, която от изцяло от естествени материали, използва се специфична вар, която с един камък и комбинация от други материали, използва се също и масло. Се търка, така че тя става съответно напълно хидроизолационен материал, който може да се използва дори в зоната на душа, така да се каже. Да, ние тук видяхме, че в кухнята, така наречения кухненски гръб, където е от този материал. Да, абсолютно. Така че има съвсем, нали, решения от естествени материали, напълно подходящи за бани. В интерес на истината, един от доайените в този тип строителство в Германия, един от професорите. Това е интересна тема, там също се преподава строителство с естествени материали на много високо ниво. Минке, професор Минке, всъщност той е правил експерименти, има дори мивки направени от глина. Страхотно. Така че човек може да експериментира също и в тази посока, ако иска и сам да си строи, иска да направи изцяло екологично решение или да заложи на нещо, което е изпълнимо от майстори, като таделак, например. Ако имаш правилните знания, може да имаш в банята дори глинен пот. Да, в зоната на душа ще бъде трудно, но в другата част на помещенията би могло. Ясно. Добре. Много ти благодаря за отделеното време. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители и сме разяснили въпроси, които ви вълнуват. И ще продължаваме с архитект Веселин Веселинов да правим такива видеа.
с идея малко да популяризираме нещо, което е от векове в нашата държава, на нашите географски ширини, и се надявам да е било достатъчно интересно за вас и благодарим за вниманието. Благодаря, Веско, и на теб за участието и за информацията. Продължаваме напред. Да, благодаря. Чао, до нови срещи, харесайте и споделете.